Защо трябва да е така? Винаги осъзнаваш какво си имал. Чак, когато го загубиш, не мога. Няма да издържа така сама. Изведнъж имам толкова много време. Всичкото е празно и безмислено. Не мога да издържа повече така. Извинявай, не искам да прозвуча грубо, но не мислиш ли, че малко привлечаваш? Да, на теб сега ти е смешно. Но да видим, когато ти си загубиш телефона, дали ще ти е толкова забавно.